Така, момчета, много набързо правя клип, защото трябва да излизам обаче. Говориме за стойки, глупости и така нататък. Караме 205-ца, така че не се занимавайте, не се излагайте с глупости и с стойки. Това е CarPlay, който е с модул. Иначе казвам, това си е абсолютно оригиналната навигация. Не е тъчскрин, няма глупости и така нататък. Говориме за моделите, които са 2015, 16, понякога и 17 година. Как ги разпознаваме? Елементарно. Тук долу в подлакътника имаме съответно две USB полета. В този случай имаме знака за USB, което означава, че тая кола с този софтуер, тая година не поддържа CarPlay. Как разпознаваме тези, които поддържат CarPlay? Вместо тая иконка има иконка, която е като два дисплея. Иначе казано, за хората, които имат иконка с два дисплея, означава, че колата поддържа CarPlay, който е жичен с USB кабел. Ако това нещо го нямате, само да се върнем, сега ще покажа, това е. Задържаме бек бутона за 3 секунди и се връщаме в оригиналната навигация. Минаваме в медиа и ако тук хората, които имат картинката с двете дисплейчета, ако тук не ви излиза CarPlay, като модел, който може да изберете, означава, че е заключен. Масово ги отключват за по 200 лева. Така че хората, които сте с картинката долу, може да си отключите CarPlay оригинално от самата навигация. Просто намирате някакъв кодер. Сега, за хората като мене, които нямат съответната картинка и не поддържат фабричен CarPlay и са с това нещо, се инсталира един модул. Сега, модула, както показахме, задържаме за 3 секунди и се връщаме в CarPlay. Оригиналния, пак обяснявам, оригиналната навигация. Самия модул се намира при пасажира точно ето тук, от лявата страна. Модула е с размерите може би 10 на 10, който, за да се сложи, пак сваля се централната конзола, за да може да се окабели, и след което се свързвате по изключително елементарен начин. Само секунда. Това е самото меню на модула. Има CarPlay, има Android Auto, има AirPlay, съответно има друг USB изход, към който може да сложите каквото си искате и така нататък. Съответни настройки за аудио и така нататък. Хората, които нямат камера за задно, може да им се добави допълнително камера и така нататък и така нататък. Връщаме се обратно в CarPlay. Иначе казано, в коментарите писах на Илия, на един колега, Aval-BG. 750 лева е модулчето, 150 лева е монтажа, съответно гаранцията ви остава, която е 2 години. Лично този модул го ползвам аз вече година и 2-3 месеца. Нямам никакви проблеми, автоматично се свързва с безжичния CarPlay, няма жици и така нататък. Така че всичко зависи от вас. Само нещо допълнително да кажа за навигационната система като цяло, Infotainment система. Тук долу пак се връщаме, имаме карта с памет. Сега, само за хората, които знаят, картата с памет при едните е свързана с заводската навигация, за да може да тръгне. При мен не е този случай. Колата има отделен хард, който се намира, мисля, че тук към жабката, или той се програмираше отзад в багажника. Малко по-сложен е филма, както и да е. За едните, за да работи навигацията, съответно трябва тази карта. При мене не е такъв филма и си имам друга карта. Иначе казано, на тази карта аз съм си сложил всякакъв вид музика и така нататък, клипчета, които да си гледам и какво ли още не. Между другото, заводски, съответните клипове, които пускате, без значение дали ще е от
CD плеера, DVD плеера и така нататък, или от съответната карта, USB флашка и така нататък. Заводски колата е направена, че след като достигнеш 10 км в час, просто да спре визуализацията на видеото. Това също се кодира, аз също съм го направил, кодирано ми е, казва се Video in Motion, така че също това нещо може да го направите. Надявам се да съм бил полезен, просто нямам особено много време да правя по-дълги клипове, имам да върша малко работа, така че това е за момента. Бек бутончето, връщаме се в CarPlay-чето, Waze и така нататък. Надявам се да съм бил полезен, приятен уикенд на всички!